Според тебе Майкъл Оуен дали ще запълни дупката, която остави Кристиано Роналдо в Манчестър Юнайтед? Ами, може би ще е трудно. Смисъл, в момента се води, че е най-добрият футболист Кристиано. И ще бъде малко трудно да запълни дупката, която остави. Последните му няколко сезона в отбора на Ньюкасъл на Оуен не бяха много успешни. Смяташ ли, че ще възвърне до някаква степен формата си, която... Ами, не, може би ще продължи да спада на нивото му на игра. В момента обаче изигра две контори с Юнайтед и е вкарал два гола. Доста добре се представя. Еми, зависимост от отбора, колектива, всичко зависи от колективната игра. И от самия отбор е добър като цяло. Трансфера на Оуен дали ще попречи за развитието на Митко Бербатов в Юнайтед? Не мисля. Митко е добър играч и винаги ще бъде добрите играчи. Абсолютно не. Ще смяташ така, до момента две контроли, вкарал два гола, играе доста добре. Е, Роналдо е пет пъти по-бърз, много по-техничен и има друг поглед върху играта. Роналдо се пласира много по-добре. Значи на момента играта му обаче е доста по-егоистична и гледа само себе. Това разбира се, егоистичен, това са му минусите на него. Въпреки това обаче смяташ, че Оуен няма да може да се наложи в състава. Според мен Роналдо беше доста по-добър от него. А в крайна сметка смяташ, че би могъл Оуен до някаква степен да възвърне играта си, която беше от която предоставяш тази в Ливърпул, когато беше. Е, надявам се. Ако достигне същото ниво, както преди, беше страхотен. Нямаше равен. Ми, мисля, че ще се наложи, защото е добър футболист. Имам за добрите футболисти, има място навсякъде. Смяташ ли, че ще запълни дупката, която Роналдо остави след като напусна? Ми, не знам, това не мога да кажа. Всеки футболист има индивидуален начин на игра. Роналдо за мен е доста класен футболист. Малко хора ще го заместят. Не знам, ще би трябвало да поиграе и да докаже качествата си. А привличането на Оуен дали ще попречи за развитието на Митко Бербатов в тима на Юнайтед? Съмнявам. Бербатов е показал доста качества като футболист. За напред ще се развива според мен и няма да се засенчи от... Няма да има проблем. Според вас Майкъл Оуен дали ще успее да се наложи в състава на Юнайтед? Ами, не знам, но аз предпочитам Бербатов да се наложи като титуляр. Смяташ ли, че привличането на Оуен би попречило на Бербатов? Ами, до някъде да, просто защото Оуен си е англичанин, а англичаните са скептични към чужденците. По-трудно ли ще му е на Оуен от гледна точка на това, че е играл доста дълго за Ливърпул? Не смятам, че ще му е трудно. Той е доста добре запознат с английския футбол като цяло. Доста добре.